Здравейте, хора, съм Николай. Днес следващия епизод на Far Cry 4 ще направим, защото не сме играли от супер много отдавна. Какво мога да си разменя с... Си разменя с този пича крафтването ми. Аз купих там колко оръжие, купих тук за някакво крафтване, ако имам някакви... от лисица ми трябва. Така, не. От някакво куче, това забравя какво куче е долу, някакво да, може да се бъркам. Така, има от леопард, от тигър имам за доста неща, които ми трябва да направя да се улесня. Wild boar за повече муниции, окей. Okay. Е, баси, трябва да се направя това и наистина. Така. 12 мисии кампания. Окей. Okay. Луд бекъм, какво съм взел аз? Смисъл, аз мога да ги продам, ари после. Я ми дай муниция, пич, я. А, така, айде. Окей, ясно, ясно, чаят смисъл, къде е това? А, така. И влазим при нашия чернокож, приятел. Не, дойде да споговорим. I have a confession to make, AJ. I fear evil. Not the evil of other men, for that can be dealt with easily. No, it is the evil within myself that I fear. Do you remember my sins? The terrible business that I spoke of. Забравих го, припомни ми. Yes, and the blood of the lamb washes away all sins. But in order to gain purity, I must repent and make an act of contrition. There are more of these sins here in Kanat, and they must be tracked down. Start by finding a lost sheep. Follow him, and he will lead you to a vault. Bring me what you find within. Say what? And he calls his friends and neighbors together and says, Rejoice with me, for I have found my lost sheep. За кога овца прикажеш, ма кой трябва да следам? Този водачен? A short hunt. Мом се върне при нашия бакалавър. Видиш да за локейшн. Какво правим на този локейшн? Не знам. Първо ще вземем парчкоптера и с него дрян и опси. Не го бутте. Така леко. Всички системи работят, но не излетаме. Градски събития. Хотел Черно море, Варна и... И авиолинии Чакалево. Точно. Отиваме и не отиваме на колата. Отиваме близо до нея. Ай ще берем гъби там. О, трябва да убием някой. Трябва да му вземем ключа. Валт, не знам какво е, взем ключа. Там за нещо да отключим, да отворим. Така като кацна тук където е. То съм влиза някъде долу ли, който и си. Който и си. Ето еш чувал тук, слиза надолу. А, не. Кой идва, кой идва? Ма от коя страна ще дойда това? Това ли е жълто, където идва я? Тел да смъгла. Трябва да го следя ли какво? О, фак. Чай, той идва ли? Ние отива на там ли? Заминава. Таз кола замина ли остаяна? It's too far away, fuck. Аз от деда знам, бе. Ако го следя с фарчкоптера, те трябваше да направим. Ама той ще ме види като съм отгоре, нали? Той могли да лаза за горно виждане. Така, сега съм тука. Парчкоптера обаче го няма. Айде влизам сега тук. Той идва. Трябва го настигна. Не да стоя undetected. О, фак. Днес не трябва да стоя undetected. Тя колата ми са атка газ. О, не, те са... Те са двама. Undetected follow да смъгля туда. Така, фак, не трябваш да ме забелязва. Бъзете са... Не, чай. Това е смисъл. Заради тия. За втори път. Светих и масло. Значи за втори път го изпускам. Сега се опитам да ме видят.
И... И да го изпусна. Така. Ся, ето тук е. Опа, опа, опа. Дай назад пак. Ах, опана е мръчната. Първи. Втори, пусна е мръчната. Газ. Така, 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 така. Окей, не знам. Няма както на GTA 4-ката метър да видим дали това колко се приближаваме. Сега, аз тия трябва да карам като луд да ги фана тия мен. Минджи турки, тази са. Ще ма детекне, това мразя, а тот. Те не да си лият пътя, ще лият назаря да ги следи някой. Но са прости, много. Така, ето справям се, аз съм. Фашу съм аз, чакай сега. 8-7 метра газ. Опси тя скъсява, а т.е. аз скъсявам дистанция. Къде отиват, къде тай, на къде отиват скритошното ви място. Те, той да, о. Фак. Ооо, е как им обърна колата, той е носорог, гледа, той е бати носорог, а така. О, не, ау, той обър... Мале, ти лутиш да обърнеш и моята. Колата ми не работи, а работи само назад. О, не, той ще ма приби. Какво става тук, бе? Тия са... Ааа, тия ще ме издат. Тия ще ме издат. Освобождавам се. Защо ми... Защо и мене ще нападате? Какво съм ви направил аз, бе? Сега трябва да изляя да си обърна. О, не! Фак! А, оф! Вие луди ли сте, тия смалишива на кълцам и... Парсуци? Как ще убивате и мене, бе? Тия са извратени. Фак, ебаси. Качи се на камъка, тук не трябва му е да ме докосне, нали? Ми кажа, че се качиш на камъка. А така. Ти късването на... О, не, аз ще фърля граната, фак. А така, мана. Ууу, дървета разтреси. Сега да отием на валута там. На валута, да. Да взема тяната кола. О, тяната по-обърната. Ма аз тъщи обърна, аз съм Херкулес, как ме? О, нещо идва. Газ. Взимам тяната, газ, че идва някакви кучета идват. А, тото има и ще ми трябва за това, бе, я да го взема я. И тук има и вълки, той, я уби и гари. А, така. Аз, иначе, като ходя, като не съм на мисия, не мога да намеря, ама като съм на мисия, гледай как веднага идват. Те ма търсят. Да. А, то точното им трябваш. Крафтни го, баци, крафтни го сега. Крафтни го. Те до... Това е за какво? Аха, гранати и такова. После ще крафтам тогава, сега да отидем да си направим и нашото сделка, мисия. Че тук нямаш ли козина? Не, не знам. Да, една съм. Кожи може, взех всичко. Тя ми напука на гумата ли, или? Kill the smuggler. Кото и да значи то, не знам. Ще го пребием. Че няма друг изглед извън колата. Гале, идвам, бе. Кажи ми наборе, кажи наборе. Как се клякате, чест. Една гранатка искаш ли? Опа, улучи ли къде трябваше? Със сигурност, да. Ух. Удар в глава, да. Абе. Да, цуния. Абе, тук няма да правим екшън, аз ще го убивам, няма да си прави филм. Така, няма да се занимавам аз. Чакай, иска да сменя туре. Взех аз един скил, като ги убивам, обаче май сам като ги убивам с нож, само тогава мога да ги... А, не. А, лутвам и просто като мина покрай тях, ясно. Да, точно този скил говорих и да, той е як. Тук... Не. А, намерих ключа и сега влизам тук в някакво скривалище, не знам как се нарича. Сега тук ще има бестоносци, нали? Трябва да взема диаманта, кървавия диамант. Чакай, къде съм те виждам? Ай, че си кораво попели си. Дръж, запядай. Ух! Стана на кускус само. Така, много сте хубави.
Перфектни сте. Така. Тук има още много. Опа. Тя, тази пещера е много голяма. Кой ти? Take items. Аз и диаманта в ръкчу нямаш на маста. Или го миеш, не знам. Не да се махам вече. Това е амо, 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 няма амо. О, не! Ирдир лири се отпреди има чекат. А за коям ти за поправка им долу дясно този знак? Чай, чай се, чай се, чай се. Е, сега ще видя ти то. Не, не, не. То с не. О, фак, как ма... Как ти ма виждаш, аз не те виждам, обясни ми. А. Да. Сега, колко амо имам всъщност за това? Ну, достатъчно. Ари, бе. Не, а. Да ги локализираме. Оп, да, да, да. О, да, да, не. Чай, не мога да стана даже. А, станах. О, пиленце. Гарнитурка ти направихме, ето. А, така, още една. И още една. Абе. Защо трябва да си толкова с надъхане? Имам лък, имам такова. А, фенерче имам. Това фенерче моето ли? О, о, това е нощния гранат аз. Иска да фърля нещо по-така. Точно с коям за фърляне. Граната имам. Молотов, оле, о. Или байч да фърлям примамка. С примамката ще е по-лесно да ги разсея. Имам две примамки обаче само, няма да ги хабя, тогава молото. Чия, къде си тя пилита? Ето е там ли си? Кажи ми, че си там. Кажи ми, не. Не позволявай да те видят. Няма как, аз имам карта, не съм кът вас. Сега, за кой не ми взима амото? И парите ни ги притърса. О, не, аз запалих всичко. Аз запалих всичко. Значи съм готов, те, какво трябва да правя се? Current objective, о не, да изгоря жив, мале не. Какво трябва, не трябва ли да се ходя сега? Мисля, аз ги убих, а или има още. Ехе, не той, ако ма пръсне с лазера, леле. Ау, трябва просто да избягам ясно какво ми. Take the blood diamond to the drop point. На другата посока е той. Чай, охо, сръчната. О, фак, не, тия снайперите са ужасни. Не, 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 кажи ми, че няма да умреш. Кликни са хилни, кликни са хилни. Аз ако знаех, че има снайперите, ще я карам бързо и да им избегна ударите и направо. О, фак, не може да стреляш под колата, не може да си толкова сточен. Крие са до гумата. Така. Угъза ти отидах, угъза ти, чай се. Са тия светлини, бе, кво става тука? Мога да слам waypoint на светлините, какви са тия светлини, бе? Ай, стига! Къде е два waypoint, где трябва да закарам, я? Аха. Ясно, да. Натам, о! Добре, а, чопър, че има ли наблизо? Да приближим, няма. А, чакай, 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 чакай. Коли моли лодка. Да отида до лодката, аха. Е така е най-добре, татарадарада. Давай, Аджей, Аджей, ти, оп. Ти си дяволе, ти си, ипси. Не можа да ме улучат, обаче. В тая лодчица. О, спукаха ми лайсните, не? А това е джет, бе, това не е лодка. Газ. Газ, газ. Аз ще взривите двигателя на кукулята. Я ще бакъра ми, оп, не. Е, това е, това е, това е направо. Джеймс Бонд. Китайско едишън. Упс. Вид. Тук ръчна няма обаче. Какви неща може да справим тук? Упс. Ще препречим него величество.
Ма то как е направен точно там брега да го занеса? Е, бати. Кой си ти? Смисъл, тук няма никой. На кого я предам, не ми е ясно. The ammo wrangler skill has been unlocked. Skill. Не го знам къде е то само лавала. А тук някъде, ето да, 4, аз нямам нищо. А за крафтинга е ясно. Да, точно, защото ми каза да крафтна. Аз към друго да крафтна, затова няма крафт. И така, Тома е сейфна, аз пак ще сейфна и ще отидем на другото мисия. Ще идем на другото мисия си пак, да. Която е къде да е мисийка. Кой ти си? На мисия за тук той е нещо си. Ами... Плейкоп... Летището... Тия въпросителните... Една такова мисия за йоги. За йоги ще правим мисия. Само че като нямам... А, Лонгус, пак има нова мисия. Къде той е баца Лонгуса? Къде си? А, ето го. Ти при Лонгус пак ще идем. Той е добър. С мен е много добър, значи трябва да стои да отидем, защото няма фарчикоптер наблизо. Наистина. Трябва фарчикоптер, няма. Има оно и където ходи по земята. Да, те ми свират. За какво ми свирате? Нали сте противници? И те не знаят. Това е аутодрайв. Ще ме отведе ли те? Я да ви... А, сега се почивам, а те ще искат да ме убият. Упс, то са... О, аутодрайва е супер! Аутодрайва кърти всичко. А, така. Аз мога да се почивам? Да. Какво прави то стъпи аутодрайва? Лицо направим. Лари ди да ри да. Наш си ден се, па то ще кара сам. О, не. Сега те ще почна да ме стрелят. Нали да са доверена ти? А, супер, да. Ете, ре. Тоест на халва ли свир, на ко свири, али? Давай, писе леле, колко метра много, вай. Няма попряк път да фана. Май не, а тук много чука. А, да. Много байер чука. Някой е запалил гората, вей, мали. Кой ли ще той е сърсемен? Тук е, че нашия скоя така. Безплатно радио Кират. Point we are down. I hear that you're near Paul the Plural's fortress. Tread carefully. Marshakot will be a tough nut to crack as long as Paul's alive. О, чак, защо ма... А, добре, той не ма кара тук да съм супер. Значи все пак това е входа на той, оня път като идех, това е входа. Вече знам, да. Да. Ох, то с къде ма завел. Пак не знае къде да ма завели. А, оня някакси снайперист има тук.
оправят тия шибаняци тук. Така, поне ето е мисията вече, той е лонгус, дали си пак на... Да, той ясно ще пак на същото място. Скачвам се... А, не. Той е на друго, е, това е друго място. Що са мести той е? Сара диаманта, а? Арда е. AJ, if any man has an ear, let him hear. Revelation 13:9. I am preparing my sermons. That's a lot of sermons. All mankind will fear. They will proclaim the works of God and wonder what he has done. As for you, there's another lost sheep to track down. Locate him, follow him, and bring back what you find. Пакля. Па да вземем нещо. Тоест... Как няма сигнал, бе? Аз не съм... О, не е слон. Няма да угаза, няма да угаза, няма да угаза. Няма да угаза. Спок, слон и спок, аз съм тя верхна. Ай си аутодрайв, а така. Но баун карто е аутодрайв, манил. Какво? Пак ето, пак ето, пак такива бастуни трябва да следя, мама ви. Как да остана на детектът тук? Как да остана на детектът тук? Чай, те къде са? Виж къде са? Те заминават, бе. А, те са с лодка ли, мале? Ма що не ми кажа, че трябва с лодка да са? Те ще... Те заминават с лодката. Що не ми кажа, че правим преследване по туи, бе, ама че си... Чай се. Излез от туи. Фаст, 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 фаст. Газ. Давай, давай, Рамбо с лодка. О, не, не съм. А, газ. Газ. Не е туфара. За тия све, не е туфара, уей, бе. Окей, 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 окей. Правим го, правим го, правим го. Сега ще ги нашивам. Аре, кирачо, кирачо, дай. Така, тук да се скрия, а? И после ще скоча направо там. Така, те идват. И аз не се виждам, защото се крия. А, логика. Така, tail the smuggler. Не ме виждат. Аз обаче ги виждам. О, о, о! О, мале! Той направо супермен се стои, дят ли ти е, бас? Аз мисля, че ще падна пък. Аз мисля, да, че ще отида с тях да полетя след тях. Те сега ще искат да ме набият, нали? Аз съм просто минувач, аз като е... Нищо не ви правя. Така, о, фак. Виждам го, не е too far away. А, значи, все пак трябва да следя метрите, да, да, да. Значи, поне 70 метра трябва да го държа, а? И не мога друго оръжие да правя лошо. Ще им цепя с басмата на тия. Ето държи ги под... Под око ги държа. Намали, намали 60 метра. Дано този път да успея да го направя. А, така, чекпоинт. Да успея да направя да навиждат. Ах, да съм... Уууу, това слънце, чай си. Какво стана? Kill the smuggler. Супер, нема... О, ей сега тук като сега с снайперо. Бой, бой, ще видят те тук, кое има. Сега тихо паркирай, тихо, точно така Хитман. В Китай Хитман, ако не се лази, аз сме в Китай, да. Той е Хималайт или какво бяха, да са в Китай. Чай си. Ооо. Дай да маркиджирствам първо. Да маркирам по Бавария. Маркирай се. Маркирай се, маркирай се, маркирай се. Сед вайпоинт. Че. Не трябва там вайпоинт да знаеш. Аз къде мога сам вайпоинт. Така, добре. Нямам заглушител обаче и за кой не мога да увеличавам. Днес не мога да увеличавам, който е щит. Чай се. О, е, бейби, о, е. Първи, другите леко за... Другите забелязаха, че оня... Да, даже забелязаха и аз къде са ме бати. Уштраби таки. Чакай ли, как ме... Ооо, сега вече никой не забеляза това.
Много е далеч, за да го оцеля. Сигурен съм, че няма стане. Затова ще поплуваме. Надявам се е лято. Но аз няма мамо. Какво презареждаш въобще? Да, ясно защо. Така, не може се качи ми. Чая си. Тия къде са зад стената ли си? Не, не са. А зад стената са, бе. Е, на... Тя да, при... да направим на... на близко оръжието той. Кажи я, Верче. Стоплих ти до парката. Кажи я. Да. Не съвсем. Фак. This is Robbie Ray Rana. You don't recognize that? Right. Robbie Ray Rana. Тие са трудни. Okay, Robbie Ray. What's this about? Look, we need a face to face. Граната! Курви долни. Аз не съм толкова слошен, не съм ви фърлил граната. О, трябва да отида тук долу от край. Дам бильо, а ти. Опа, доста далеч. Ух, чакай, рекачи. Уха! Хареса му на бати, хареса му ела така. Оооо. Ма то си ми казва къде да ги стрелям, дай се скачим тук да ме виждат хубаво. Толкова хубаво да ме виждат. О, там аварел ли, там аварел. Ти варел ли бе? Мисля, че е варел. Аз какво правя? Не. Скачай долу, скачай. Ще тия са полудяли изми. Граната ли чуваме? Да. Добре. Добре, че съм на слушалки, давай сега. Юш! Индришето му с гъна, чай се. Мув ин. Упси! Ще ме прощаваш. Ще ти платя дрехите. А, трябва да взема нещо от него ли? Какво взем? Пак ключ за... За тая вътре. И сигурно пак диамант, не знам какво. Оп, какво правиш? Е, те идват отвънка, аз по-добре да влизам вътре. А, финерчето светло го автоматично. Не! А, той е камък, добре. Еф, е нож, добре, смисъл. А, влизам. А тия са шибанят за двори вратата след себе, знам мога да влязат нататък. Ма финерчето не трябва да го пускам, а. Ще пистия муници, защото вие сте много. Не да дойте да въгушна наведнъж. Оха. Арве. Чакай да се поуправя с един антибиотик, чая се. Опс. Отзади има, отпреди има. Един по един. Опа! Я... Той стана ли му лошо? О, стана му лошо определено. Не, т.е. не избегна го. Що толкова малко дая за... Много малко експириенс, да. За той хедшот. Ууу! Диамантчета, още диамантчета. Ето го. Тие кървяса ли диамант? Да се надявам, че това е мисия от кампанията, главна мисия. Скилови, милови... Прогреса. 12.32. Оле, те са цяла рота са. Цяла танцевална трупа са, не може да е. Аз не обичам да танцувам в колектив, вие знаете ли той? А те какви са тъпи, вземи това, ба. Вземи тая граната. Вземи това молотов, ба. О, не, той е силният, нищо не мога да направя срещу него. А явно мога. Не вярвам някакъв да гори да може да стреля. Не е с пожарникарска униформа. Абе сега са облицоваме, там са тапетите, какво ще прави сега?
Ето им провали всичко. Схабих си всичко. То също с инжекциите ми свършиха отдавна, значи нищо съм схабил. Здрасте. Уу, аз ще изгоря всичко. Това е лошо. Ау, мале, извратеняк, той то си имал молотов. Те ми запалват изхода. Той е, значи, то ми се стоиш, фърли нещо, а? Той ли ще стане? Оле, не граната. Сигур, не мога да вземем да фърлям обратно към тя, както на калабито. А, в него, т.е. да, и в мене. Аз горя яко, т.е. не горя супер. Дай сега, аз скачай! Къде си, бе? Ча, няма да можеш, аз ще скачам и ще избегна всички удари. Даже ще нарежа, ела сега. И веднага, а така. Това тръба ми даде тоя. Браво, нарастват ми приходите. И това е моя мисията, т.е. сега трябва да избягам само. Малко ще ми кажа къде трябва да избягам. Ще избягам аз от вас. Ще избягам ли... О! Искам да летя, да. Дали не мога да летя чак до другото такова. Е, това е супер, ако искам да летя. Не, трябваше отново по-високо, за да мога да... Сега се върнем, защото... Е, претая моята лодчица. То не е лодка. Дали той е по-близо или оно и вече той е по-близо. Този въздуха не може да свършва. Ох, защо ги обръщаш, бе? Е, аз искам да вляза вътре. Ама ти... А, да е бутна водата, искаш да кажеш, а? Така. Ето, ето, супер, близо. Тя моля да бибит към ние. Не мога бибит към. Аутодрайв. Как няма да имаш аутодрайв сега? Газ! Опа! Опърна се. Какви рефлекси има да се скочи веднага. Е. А. Кой си има? Бям, а... Ти сте с големите ръки, къде си тръгнала? На бич, али на плая, али къде ще ходиш? Значи прогресът ми е 12-32 кампании. Значи ти до сега не са били кампании. Що така? Коя е кампания тогава? Нямам представа. Е, хубаво сте на следващия път ставите коментар, че се заабонирвайте и другите канали отзади, всичко ще видите моят канал. Как се казва след малко в надписите NickyGamesBG, да, и го пустете и ще има още клипове на Far Cry-чето и да, речо. Рус, че да, кафяв, кирка, чен, чурка, кирка, мадо, пейсти си, така ли, двор, къща, чушки, пустирка, мистирка. Ти добре, мистирка, нов животно. Значи, между мистирка и стирка. Еба това, някой с дълга дръжка, си го разхождаш.